Мисля, че няма жена, която да не е привлечена от блясъка на диаманти, така че за мен беше голямо удоволствие да ги нося днес. Приеха работата с DAC с голям ентусиазъм, защото ми се стори интересно, тъй като аз се интересувам от инвестиции и смятам, че диамантите в днешно време, тъй като живеем в доста несигурни времена, диаманти са един добър начин да инвестираш парите си. А от друга страна и защото ни предстои един интересен проект заедно, ще има търг, който ще бъде с благотворителна цел, където ще продаваме едни много красиви бижута. Бижута са специално изработена серия, която и аз може би ще имам така малко участие с идеи и мисля, че ще се получи добре. Определено има такава тенденция, че диамантите може би са един от най-сигурните начини да инвестираш парите си, така че да, определено смятам, че това е добър начин. Човек, когато е доволен от нещо, разпространява мълвата, както се казва. Така че за всички, които се интересуват, бих била на линия за повече информация. Да, аз винаги, когато имам възможност, се включвам в подобен род инициативи, защото аз като лице на тениса в България и въобще така популярно лице на спорта, смятам, че трябва да промотираме спорта като начин на живот, защото е важно не само за здравето, но аз смятам, че просто спортният начин на живот е едно приключение, от което никой не би трябвало да бъде лишен. DAC ми дава сигурност.